Намираме се пред залата Джон Хенкок Хол в Бостън. Тук утре ще бъде първият концерт от голямото американско турне на Слави Трифонов и Куко Бенд. Подготовката вече тече. От сутринта в залата се внасят практикабли, пултове, музикални инструменти. Ето част от екипа на шоуто, който очаква репетицията да започне всеки момент. Как сте, колеги? Всичко наред ли е? Супер сме. Перфектни сме. Сме в Америка. Наистина. Защо? Ами, че всичко подредено, няма бездомни кучета. Супер си е. Това всъщност е служебният вход, през който влизат артистите. Сега ще може да видим докъде е стигнала подготовката на сцената. Колко трябваше да почне репетиция? Трябваше в 5 часа да почне. Ние предполагахме, че всичко ще бъде готово някъде около 1 часа, за да имаме достатъчно време. Вие трябва да знаете за съществуването на Джимми Хофа. Знаете ли кой е Джимми Хофа, уважаеми зрители? Джимми Хофа е един от създателите на профсъюзите и въобще на цялото това отношение към труда в Съединените щати. В България най-ценни са някакви камери, чирипи, предмети, маси, сгради, тухли, бетон, кереч и всеки такива неща. Докато тук най-ценното нещо е труда. Съществува един профсъюз, който се казва Union. Този профсъюз Union определя правилата за това как можеш да наемеш работници. Тия зали, техника, всякакви неща. Всичко. Тия тук неща са от Union. Не можеш да ги наемеш от друг, защото това е профсъюза Union. Това е мафия. Или не мафия, не е точно дума. Това е този, който казва как трябва да бъде. Хората, които работят в Юнион, спазват правилата. Те, дори да им се работи повече, те не могат да работят толкова. България може да вземе работници, през нощта ще го дигнат, ще го направят, после ще го свалят. На мен няма да ми хареса, ще го дигнат пак. След това ще го свалят за трети път, после ще ги увикам. След това ще стане страшно. Тук тие работят по друг начин. Имат един час почивка, ядат сандвичи. Не мога да ги поместиш, така е казал Юнион. Аз сега не ме разбирайте грешно, това не е лошо. Просто е различно. Ти пропусна нещо много важно. Както се знае от филми и от литература, художествена, никой не се бава с профсъюзите. Тук може да питате Денис повече, защото ние дойдохме вчера. А Денис седи тук от 3 месеца и рядко съм го виждал така да е луднал почти напълно. Човек, каква е трудността за организация на такова турне? Трудността е огромна, къп. Какво ти кажеш? Не знам. Откриваме Америка, това е. Откриваме Америка. Репетицията трябваше да е почнала преди около час май. Искаш да кажеш, че не спазваме график? Така, питам, какво става просто? Ще почне, всичко е нормално. Това не е концерт на Анелия в Разград. Нали, тук има много неща. Това е голяма продукция с много уточнения. Тук има хора от 7 щата, които работят за тази продукция и са повече от 150 човека, така че нормално да се някои няколко минути.